Добре, това е петия трик, мисля, с карти. Само ще ви покажа, това е нормален дек карти, нормален пакет, както се казва, няма нищо анормално в това. Сега, само ще размешам картите. Аз искам да гледам. И какво ще направя този път? Ще избера две карти, които дано да стане трика. Накрая вие ще ви се паднат две карти. И вашите две трябва да мачират с моите две. Да съвпадат с Да тези, които не съвпадат. говорят английски. Съвпадат. Пример. Аз ако избера асо каро, накрая, ако всичко е супер, трябва да се падне асо купа, защото те си приличат. Как става това нещо? Имаш асо купа и става на асо каро. Добре, погледни надолу. Пак погледни нагоре. Върнах се. Добре. Сега ще размешам картите. Няма абсолютно никакъв трик в мешането. Габи даже ще ги размеша. Може ли? Да. Тя ги размешва. Мога ли така две по две си? Както искаш. А 3 по 3? Както искаш. А защо не ме гледаш в очите, като ти говоря? Ето, може да видите как ги знаеш. Закриваш на публиката възможността да видят как мешам карти. Да ги цепа веднъж може ли преди да ти ги дам? Може. Може ли? Да не ти ги дам картите, може ли? Това не може. Добре. Само ще погледна картите, няма да сменям абсолютно нищо в тяхният ред. Тази. Тези двете са. Сега ще помоля на Габи. Слагам пакета. Нищо не съм променил. Габи, вземи пакета. Сега искам да раздаваш една върху една карта. Обърнати или така? Не, скрити. Можеш да ги слагаш от посредата, от накрая, но върху това. Върху това. Това нещо. Okay. Може да Може слагаш е така. по 2 да слагаш, по 3. Можеш да сложиш всичките карти, както можеш и да сложиш само 15. Когато искаш, спираш. Не е задължително цялото тесте. Не е задължително цялото тесте. Свърши ли? Не. Искаш да свърша ли? Чакам. Но сега аз да не искам да свърша. Добре. Тези са картите, където не искаш. Не, тях не Ще ги искам. бутнем до моя телефон Sony Ericsson от Rogers, който можете да купите във всеки магазин преди 3 години. Сега, това са картите, където Габи избра. Габивските карти. Сега, моето момиче, искам да си дадеш двете карти на двете ръце. И аз ще изхъбя всичките карти върху нейните ръце. И двете карти, които остават накрая, са картите, които Габи е избрала. И това са габивските карти, ще ги сложа отпред. Това са моите. Тези карти можеш да ги кажеш. Сега, Габи, обърни тези две карти. Петица с пътия, поп каро. Габи, обърни моите карти.
Поп купа, петица пика. Телефон звъни в същото време.